БГ и сме Леони БГ. Днес ще снимаме. Това е... Ние ще качим клип в моя канал. Моя канал ще е на двама ни канала. Да. Ще снимаме в него. И можем да се верим 1000 лайкове. 1000 лайкове ще имаме, ако имаме 1000 абоната. Не знам. И ще играем днеска Shop Skies. Аз му викам Класи Род. Каналът ще се казва Хакатрака БГ. Они БГ и Хакатрака. Само ще е Они БГ. Ние ще го сменим след малко този канал. Канала ще е моя. Нали? Той си на двамата. Само че няма да снимаме на Хакатрака БГ. Ще изтрием канала на Хакатрака. Да снимаме вече там. И ще играем в новия канал. Да. Включили сме, извинявайте, какво да се прави? Нищо. О, мане. Дайте лайк, ако искате да продължаваме да играем на Класи Род. И може да направим епизод на Майнкрафт. Не, Майнкрафт или на Само че Майнкрафт. от компа да цикаме игра в CS да цъкаме GTA 5. Може да направим епизод на GTA 5 с Sony BG до вечера. Може. Или пък на, Моя канал. на Rocket League. Всички клипове, които ще снимаме, ще са в моя канал. Да, той ще направим. Да, само че... Значи, той като снима, праща ми клипа. Той няма да качи клипа в YouTube. Ще прати на мене, аз ще го качна. Да. Аз ще му се обадя, той ще го изтрие. Клипа. И да. Ами, всеки ден може да снимаме клип. Да. Само от вашите лайкове. Пишете долу в коментарите дали искате да играем Други игри. GTA 5 може да играем. Няма да стане да снимаме GTA 5. Ама от Може Fraps може. Fraps. Или пък от банда. О, живея! Дайте лайк пак да кажа. Абонирайте се. Дали може да съберем 3 лайка? Не за нашия, за OniBG. Абонирайте се за нашия канал. OniBG се казва канала. Но ние ще му викаме OniBG and Хакатрака. Ще го сменя. Извинявам се. Ще е кратък. Да, изхъби си няколко коина. О, стой ви Извинявай се за рекламата. Или тъпата реклама, да.
Е, това да си купим ли? Да. Вече е наша За един час. клипът ще е дълъг или пък кратък, не знам. Може да снимам на фотомилията или пък тегърни. Може да играем аз в футбол, да пуснем долата сарай срещу други онлайн хора. Още една игра правим и приключваме епизода, защото он няма много място. И довиждане, хора! Абонирайте се, дайте лайк. Дайте лайк за канала на OniBG, т.е. на двамата канала, но канала се казва OniBG. И